Сега ще покажа едно интересно явление с една гайка от регулацията на 8-ма машина. Въртяла се дълги години в мощно електромагнитно поле. Колко е голяма гайката, ще я сравним с тази чашка за кафе. Почти са съизмерими. Взимаме един обикновен конец за шиене на копчета. Отрязваме си едно парче, колкото ни е необходимо за демонстрацията, след което връзваме гайката така, че да ни позволи да я провесим по-точно гайката на този конец. Почти сме готови. Малко късичък стана конеца, но за демонстрацията е достатъчен, според мен. По-дълъг и по-хубаво. Взимаме този конец, тази гайка, центроваме я така, не знам дали се вижда, и я провесваме. Наблюдаваме как гайката започва да се върти обратно на часовниковата стрелка, при това започва да ускорява своето движение и след малко ще ви покажа как започва и да навива конеца. Повечето хора, когато им го показвам, особено на моите инженери, казват, че това било перпетуум мобиле. Можем да сгубим от такива гайки на 8-ма машина. 8-ма турбина, айде по-точно да кажа. Ето какво се наблюдава. Сега спирам и вижте какво се случва с конеца. Той е навит. Първоначално си беше съвсем нормален конец. Вие видяхте как го отрязах. А сега се е сгръчкал и навил. Защото гайката се е въртяла в посока обратна на часовниката стрелка. Въпросът е: кое явление предизвиква въртенето на гайката по посока обратна на часовниката стрелка? Любопитно, елементарно, но интересно явление. Край.